Уважаеми колеги, една торта за големия човек Йордан Манов. Постигна от Централна гара разписание в София от 12 март 1998 година, можете да го видите. Когато господин Краус казваше, че няма стачка. Марио Нинов, ела да видиш какво се казва стачка. Ела. Да пожелаем на господин Манов дълголетие и здраве, да се радва на внучки и внуци и правнуци, да е жив и здрав. Случва това ли. Господин Манов, имаме един подарък заради спортния ви дух и хъс. Сме ви направили една купичка с логото на синдиката на локомотивния персонал. СЛПБ. На нея от едната страна пише: на основателя на футболния турнир и председател на СЛПБ Йордан Манов. На гърба на купата пише: и една малка дупа за един голям човек. 2012 от всичките 1400-500 членове на синдиката на локомотивните машинисти в България. Заповядайте, господин Манов. Не е по помпозните чествания, понеже го познавам и сме приятели, обаче това не е помпозно. Това просто сме го първи, защото върха на синдикалната кариера на господин Манов беше тая стачка, тия 60 минути. По-големо доказателство от таблото на Централна гара София няма. Моля всички колеги да се вземем по една чаша шампанско и да се чукам с господин Манов. За здраве на всички! За здраве, господин Манов!